При фракциониращата технология ние можем да разрешим тези няколко проблема, именно бръчки, акне, отпусната кожа, стареене от резултат фотостареенето, стрии, подобряване на еластичността, без да караме пациента да бъде вкъщи повече от 3-4 дни. При тази пациентка проблема беше и финни, малки финни деформации на лицето в резултат на прекарано акне в детството. Те са леко забележими, но когато поставя грим, те са за нея са доста травматични и дразнещи. Процедурата се извършва без анестезия. В случая ще обработвам и бузи на пациентката, тъй като има малки финни деформации в резултат на прекарано акнеични лезии, които са отминали и са останали малки нарушения на кожата. Други индикации могат да бъдат старееща кожа, повърхностни бръчки, много загробяла кожа от слънце, промени в пигментацията също могат да бъдат третирани. Другото преимущество на тази процедура е, че може да бъде използвана за шия и деколте. Обработката е по-деликатна, по-финна, 1 или 2 паса, така наречени, се обработват и се постига едно стягане, тонизиране на тази област, тъй като шията и деколтето са областите, които са най-трудно лечими. Тази сравнително нова и добре проучена технология се образуват едни хиляди миниатюрни ранички, които са под формата на мънички колонки, наричани микротермални зони. Тези микротермални зони, достигайки до колагена, правейки едни точковидни разрези с големина на пиксели, естествено, карат тъканта да зараства. Тези ранички, зараствайки, те активират колагена, активират колагеновите влакна, изпепеляваме горния слой на епидермиса и в същото време възстановяването е много бързо. За пълен ефект са необходими от 1 до 3 процедури, като интервал е между 20 дни и е най-добре да бъде правен в есенно-зимния сезон. За да може да има ефект една процедура, тя трябва да е извършена първо от добра машина и второ добър специалист. При 1 или 2 процедури при нея ще настъпи една пълна изчистване на лицето и ще се възстанови напълно. С тази фракционираща лазерна технология вие ще получите една млада, по-свежа, по-тонизирана кожа, с която ще направи и нас, и вас щастливи.